Здравейте! Аз съм Андрея Банда, а не Уил Смит, както е в оригиналното YouTube Rewind видео. И сега е време да върнем лентата малко назад. И се замислих, че ако аз контролирах Rewind България, щях да сложа всички важни неща от 2018 година. От Папи Ханс до Истанбулската конвенция, също така Европредседателството и новите плочки пред НДК. Или пък когато Гери Никол и Волен Сидеров пяха заедно. Или когато Златка предложи на Благо или Благо предложи на Златка. И почвам да бегам, бате! Хора, естествено, че няма да ви говоря за такива неща. Просто в последното ми YouTube видео казах колко много не обичам да правя класации. И режисьора на шоуто каза, че трябва да направим видео, в което да кажем кои са 5 най-гледани български филми за 2018 година. Видяхте ли какво стана сега? Оказа се, че петото място се поделя между два приказни детски филма. Разликата в гледаемостта между двата е съвсем малка. Това показва, че възраждането на филмите за деца в нашето кино си е съвсем основателно. Децата обичат българското кино. Когато го погледне някой право в очите и става нещо като фигурка. Лили Рипката е страхотен пример за семеен филм, който задава въпроси, ангажиращи както децата, така и техните родители. И не говоря за въпросите, които се зародиха около скритата джендър тема във филма. Въпреки всичко, това очевидно не е отказало хората да се насладят на една чудновата история за цигани магьосници, говорещи шарани и любовта във всичките й форми. Да го хапна! Майката, бабата и самата Лилия вещица. Само не разбрах защо беше нужно разказвача да дублира гласовете на всички герои. Наистина, ако бях по-малко възпитана, щях да изляза от киното. Аз по принцип никога не излизам от киното, освен ако няма пожар или принудително не ме накарат. Но бях на косъм. Само преди това е много важно да се абонирате за каналът ни и да натиснете камбанката, за да разбирате винаги, когато качим ново видео. А Смарт Коледа излезе съвсем скоро и бързо събра малки и големи в киносалоните. Но това не ме очуди никак. Отдавна имахме нужда и от такъв филм в духа на класическата коледна комедия. Историята разказва за съвременно българско момче, което работи в работилницата на дядо Коледа. Филмът е по идея на режисьора Мария Веселинова, която започна работа като театрална актриса с богат опит в успешни детски представления и школи. Самият сценарий е игран като празничен спектакъл в продължение на няколко години. В такъв случай няма как да не е успешен, нали? На четвърто място е филмът "Посоки" на режисьора Стефан Командарев. Същия този, който ни научи, че светът е голям и спасение девна от всякъде. Абе ти да не кажеш френска кола. Този път Стефан събира историите на 6 таксиметрови шофьори в рамките на 24 часа. Всичко започва с убийство, извършено от техен колега, има и проститутки и всичко е заснето в стил един кадър. И няма да ви спойвам повече. Но ако не друго, поне най-накрая бе обърнато заслужено внимание на таксиджиите. Не може да нямате поне една шантава история, возейки се в такси в София. Според нас филмът зашлевява шамара на грубата действителност, само че тази погледната от най-негативната страна. А както знаеш, живота понякога има и добри случки, само че те ни липсват малко в този филм. Препоръчвам ви, ако решите да го гледате, да имате едно на ум, че филмът е доста тежък. На трето място ще ви нокаутира една българо-американска продукция, yes, има вече и такива, режисирана от Ники Илиев. Hi, I'm Aaron. I recently just started doing music, so I apologize for what I'm about to do to you. Нокаут или всичко, което тя написа, освен че има доста дълго заглавие, има и немалко любов, музика и бокс. По традиция във филма има чуждестранна звезда – Гари Дърден от сериала от Местопрестъплението. Освен че се представя подобаващо на ринга, той изпълнява 3 песни, една от които авторска. Ники казва, че идеята му хрумнала от биографична книга на Майк Тайсън в период, когато слушал много музика. Ще пробвам тази формула и тук виж напиша сценарий за романтичен филм с Леонардо Ди Каприо и мен в главната роля. Филмът се снима както у нас, така и в Ню Йорк. Това е мащабна българска продукция. Филмът се опитва да достигне до масовата публика и извън страната ни и да разкаже за голямата любов между два континента. Обаче чувството леко се е загубило над Атлантическият океан. Липсата на достатъчно средства да се изгради богата и истинска атмосфера се отразила на качеството на продукцията и усещането на зрителя, но ние знаем колко е трудно да се финансира такава част на продукция, затова приветстваме всеки опит. На второ място по приходи е филмът, в който една от главните женски роли е изиграна от Гери Никол.
което търсе, ти ли си това? Във филма тя става новия вокал на любимата тин група на всички подрастващи от 2012 година насам – Революция Z. В холивудски стил голямата пратка бял прах, че се оказва в синя чанта, същата като на китариста Боби, и хоп, двете чанти се оказват разменени. Сега симпатягите се отправят на турне по морето, заедно с Гери Никол и шофьор-наркодилър, изигран от Александър Сано. Представете ли си, освен всичките всеизвестни български актьори, които не са малко във филма, може да видим и актьорските дебюти на Гери Никол и Бербатов. Какво повече да иска човек? Ти не намигаш ли с другото око? Да забъркаш един гювеч от ситуации, в който да посипеш малко пиперливи имена, които дори да не оставиш да се изпекат. Да, може да ти донесе комерциален успех, но пък ще изгубиш вкуса на стойността. Между другото, съвсем скоро очаквайте кулинарното шоу на NoBlink. Абонирайте се за канала, за да разберете кога. Приятели, оказва се, че тази година най-много сте ходили да гледате тинейджърски филм, в който основният мотив е любов, драма, смях и танци. Привличане ни представя талантливата учителка по история Лора Ангелова, Яна Маринова, с минал в спортните танци и борбата й за директорското място в елитно училище, където преподава. Учителите не са единствените с проблеми, все пак става дума и за тинове, чието хормони яко бушуват. Когато се добавят аматьорско порно клипче, заснето в залата за танци на Ангелова, и интригите, манипулациите на богаташкото девойче Диана в ролята Луиза Григорова, става мазало. Но в крайна сметка, както е казал великият поет, всичко е точно, когато приключва с танци, любов, смях и над 112 000 зрители. Ако сте гледали внимателно това видео, знаете какъв е извода, че има малко спорно чувство за хумор, но и че българските тин драми, в които има много любов и танци и песни, са на гребена на вълната и трябва да разберем дали през 2019 година ще продължат да се носят по тази вълна или ще се разбият жестоко на брега, където чакат спокойните, красиви, истински човешки истории. Тия, които те хващат за гърлото, обръщат ти вътрешността и час и половина живееш живота на някой друг. Знаете за кои филми говоря. Това беше от нас. Благодарим, че гледахте видеото. Всички зад камерата ви махат. Ще се видим скоро пак, а до тогава може да пишете в коментарите кои са вашите любими филми за 2018 година. И не мигайте пред българското кино.